Уважаеми от мен, добре дошли в залата на общината. Наистина е важно в ден, в който Регионален бургаски музей представя най-новите открития, които са свързани с археологическите проучвания на Крайморие, да си кажем, че е важно сътрудничеството и партньорството между институциите. Особено се радвам на партньорството с Регионален бургаски музей, защото това партньорство през последните няколко години беше свързано с няколко обекта, които се работят и в момента продължават да се работят и да дават много добри находки, показвайки историята на нашия град. Вие ще имате възможност да чуете от господин Николов какво е най-новото открито от археолозите на обекта. Това, което аз от името на община Бургас мога да заявя, че община Бургас ще продължи да подкрепя археологическите проучвания и да търси възможност да се експонират те, като съответно се подобрява и инфраструктурата, включително и на този обект, за да могат това, което археолозите проучват, откриват като данни от културно-историческото ни наследство, да бъде достъпно за гражданите, туристите, които посещават нашия град, нашия регион. Желая успех на колегите от Регионалния музей, защото виждам с каква всеотдайност и с какъв освен с научен подход и с каква любов работят по обектите. И съм сигурна, че това не е последното нещо, което представяме в тази зала. Първо предстоят откритията на този обект. Може ли да сегнете, господин Николов, за да може хубави записи да си направим? Да, само че аз трябва да показвам тук. Добре, може и така. Благодаря, после слушателите да разберат какво ми казваме. Така. Значи, помните, през март месец направихме отново в същата тази зала една пресконференция, на която представихме резултати от археологическото проучване, което беше през 2013 година. С няколко думи само ще припомня резултатите от миналата година. Ето къде се локализира обекта на полуостров Форус, близост на 1 км от бургаския квартал Крайморие и на 3 км и половина от хотел България от центъра на Бургас. Първите данни за Форус с няколко думи ще ви припомня. На Пептингеровата карта тук е представена на пътната станция в Дизо, която се локализира в района на крепостта Форус. По-късно вече през Воденоброето, в едни карти на Пиетро Висконте, генезица Пиетро Висконте от 1318-1321 година е поставено пристанище Форус. Това пристанище е поставено до края на 18 век, може да се каже, на редица късно средновековни и от османския период карти, както и самия Форус е описан в няколко пътеписа на пътешественици, руски и френски, които са минали през Бургаския залив. През 2008 година започнаха всъщност археологическите проучвания на крепостта Форус. Тогава се локализира крепостната стена, която между другото е известна от 1989 година. Тогава е направена една комисия за тази крепостна стена. Един от членовете на комисията е сред нас, професор Иван Карелтов. Ние разчистихме тази стена тогава. Научното ръководство на покойната Цона Дражева, предишният директор на музея. И това всъщност бяха първите резултати, които получих. Миналата година така локализирахме 285 метра от крепостната стена, 4 бойни коли, изключително монументално строителство, 2,90 са дебели крепостните стени, 3 метра са дебелините на стените на кулите. Локализирахме един голям комплекс от византийски сгради от 6 век, както и пристанищни постройки, които открихме на самия бряг на морето. Открихме и за наша най-голяма изненада и ни така изключително представителни, луксозни римски градежи, римски постройки с хипокауст, с изключително богато подредени, облицовани с мрамор, стенописани. Тая година там продължаваме между другото проучванията.
И за тази година всъщност ние си бяхме заложили да продължим спасителното проучване. Ето тук в тази зона, по улица номер 4 на бъдещия проект Форус. И ето тук в тази зона, където минава улица номер 1 и където през 2008 година локализирахме няколко зида с тогава неизяснена функция. Именно тук, на това място, което видяхте преди малко, така открихме един обект, който е с изключително значение за Бургас. Става въпрос за една ранохристиянска базилика, ранохристиянски храм от края на 5 век, втора половина на 5 век, началото на 6 век. Много е голям, с много големи размери. Дълъг е 19,50, широк е 14 метра, трикорабна, едноапсидна базилика. Ето план с така много добре запазени както зидове, така и оригинални ходове настилки. Ето тук е апсидата на храма, южният кораб, централният кораб, северният кораб, за съжаление част от северния кораб, както виждате, е унищожен от съвременни намеси. Това е състоянието, един от етапите при откриването. Това е рухналият покрив на храма. Ето тук навсякъде се вижда просто един плътен пласт от керамиди. Тук също това нещо може да се види. Някои от находките на място съд мраморен за светена вода. Част от самия по-добре запазените керамиди, освен находките. Това е притворът на базиликата или нартекса. И за наша най-голяма изненада открихме, че този обект не е сам. Храмът не е сам. Преди него, западно от него, съществува една много голяма късноримска постройка. Тя е многоделна, с няколко помещения, с стопански характер, жилищен и стопански характер, с вкопани потоси в нея, хромени, изобщо находки, илюстриращи функцията на самата сграда. Установихме, че тя е загинала при един пожар от 20-30 години на 5 век и след около 30-40 години на това място руините са подравнени и е изградено самия ранохристиянски храм. Ето няколко момента, тук при откриването на Питоса. Този капак, който виждате в момента е този. В самата църква, да се върна в самия храм, на място, освен керамиди, много архитектурни детайли мраморни. Както виждате, тук съм представили етапи отварянето на една мраморна колона. Тя в момента е в историческия музей и може да я видите там. Нещо, което изключително рядко може да се види, което е почти неизвестно в България. При разкопките на църквата в района на обсъдата открихме място на олтарния стълб, в основата на който е изградена реликварийна камера. Помните на остров Свети Иван преди няколко години, че беше направено едно изключително откритие. Точно в основата на олтарния стълб се откри зазидана мощи-хранителница, мраморна с мощи, които се предполага са на самия Свети Йоан Кръстител. Тук на Форус открихме сама камерата, където се съхраняли тези мощи. Много е голяма, тя е 80 см дълга и 50 см широка. Значи, тук са се съхраняли поне, има място поне за 3 мощи-хранителници. Ето още няколко детайла от тази камера. За съжаление, тя е празна. При напускането на обекта на храма, хората, които са живели там, са взели реликвите си и са ги пренесли на новото място, където са отишли да обитават. Съставът все повече и повече се запълва.
Така, освен реликварийната камера, тук с няколко думи искам да поясня. Има няколко типа реликварийни камери. Тази е от най-редкия тип. Тази е от най-редкия тип. Когато е изградена в основата на олтарен стълб. Самия олтарен стълб е носа от мен за сакра или олтарната трапеза. Обикновено тя в други храмове е била на колонки, 4 колонки. Тук имаме така редкия случай, когато олтарната носа е била на стълб. Ето още една позиция, която можете да видите. Апсидата. Корабите, членението на корабите. Ето вижте как тя реликварийната камера и фактически олтара излиза малко навътре в централния кораб. Просто това е един много рядък план, архитектурен план от базиликара. Много архаичен. В самия централен кораб открихме нов копален, в което открихме един гроб, фактически много добре оформена гробна камера, с един скелет, който принадлежи вероятно на лице с висок ранг в църковната иерархия. Ще се върна малко, ще кажа, че самите размери на базиликата, самата монументалност говорят, че това не е обикновен храм. Това е епископски храм най-вероятно и много е възможно този гроб да е на някой от епископите на Полос. Това е, което исках да ви представя като снимки. Сега искам да ви кажа няколко думи, малко повече за значението на самия храм по отношение на самия Бургас. Първо, подобни базилики, подобни храмове, ранно-християнски, са изключително редки. До сега, в момента, може в Несебра да се видят два, Света Богородица и Люкса и Старата Митрополия. На юг, като тръгнем на следващата базилика е вече на Полос, Бургаската базилика. В Созопол една е открита на остров Свети Иван и една на остров Свети Кирик. Други няма, на юг и на други подобни паметници няма. В самата община Бургас също няма подобен паметник, това е първия. В този смисъл значението вече на обекта нараства много. Най-малкото, защото по този начин Бургас, днешната територия на Бургас, се легитимира като християнски център в разкъсната античност. Нещо, което ние разбрахме още миналата година. Пак повтарям, обектът е огромен, самата крепост е огромна, тя е 60 декара и малко повече. И този храм, тази година, който излезе, просто ние така се нарекли базилика номер 1, и защото вероятно ще има и базилика номер 2. Просто това показва, че тази крепост е била най-вероятно с градски статут и център, който освен пристанищен, морски, както миналата година вече казахме, вече и християнски център. Това е което иска да ви представя. Тук находките, които сме дали, те са много малка част от всички, разбира се, находки. Имаме към 7-800 монети, това са само половината. Много хубави лампички, включително и с кръстове. Така, едни държачи за кандила от самия храм, които намерихме. Много хубава щампована керамика от Северна Африка, луксозна керамика и сирийска. Имаме с изображение на кръстове, с изображение на лъв. Тя с изображение на лъв е от пергам. Изобщо находките, движимите ясно показват високия статус на гражданите на Полос. Това са вносни стоки, не са местни произведения, така че можем да се представим какъв живот е бил тогава, като ниво като статус. Няколко думи искам да кажа и за финансирането на обекта, което е много важно за нас. Първо, ние бяхме изключително бяхме осигурени изключително добри условия за работа от страна както на инвеститора, Forest Development,
и в лицето на неговия собственик, господин Тодор Батков, така и в лицето на община Бургас. Знаете, че община Бургас тази година предостави средства за разкопки и както и всяка година всъщност ни помага по всякакъв начин, с логистика, с всякакви инструменти, материали, каквото можем да се помислим. Създадени бяха прекрасни условия за работа. Затова имаме, може би, такива бързи и сериозни резултати. Така че, дължен съм това нещо съвсем искрено, съвсем сериозно да го кажа, просто поднасям наистина случай благодарност от моя име, от името на моя екип за тези условия, благодарение на които така много качествено се свършихме нашата работа. Колко са средствата? Моля? Средствата колко са? От община Бургас сме получили 25 000 лева, от Forest Development около 40 000. 136. За тази година са 40. Ще кажа ли? 40 за храма само. Да. Господин Батков, явно животите често изкачат църкви, в Слоната строихте, след това сега в Москва църква. По някакъв начин инвестиционният проект, който имате, заплаща ли от това, че всъщност вие сте насред археологически резерват? Дали се забави този проект? Не знам как да го разглеждам, като малък шанс или като поредно предизвикателство. Истината е, че провеждането на тези спасителни разкопки бяха задължително условие да бъде освободена територията за по-нататъчно развитие, т.е. реализация на проекта. Всичко се базира на един доклад на БАН от 1988 година, ако не се лъжа, в който бяха маркирани няколко зони и предполагаеми важни археологически обекти, които се намират на територията на проекта. За жалост, преди това има много реализации, в резултат на които са унищожени вероятно много други археологически паметници там. Има предвид, имало е там ферма, там разни бетонни работи, после батарея на бреговата артилерия, после там разни подземия, военни работи и така нататък. Всичко стартира през май миналата година. Наложи се да се създадат спешни условия за работа. Както виждате, този процес отне 14 месеца. Днес господин Николов отчете последните разкрития рано християнския храм, но аз искам преди това да ви припомня, че преди това бяха открити крепостна стена, беше открита римска вила, за което вие сте уведомени. Освен финансирането, което музея получи по линия на бюджета на общината, както спомена господин Николов, ние осигурихме за миналата за тази година общо 136 000 лева. Благодарение на което беше извършено всичко това. Спасителните разкопки бяха приключени, приети по надлежния ред, извършени бяха необходимите административни действия от Министерството на културата, така че вече има зелена светлина пред проекта. Но от гледна точка на археологията, това, което предстои, е следното. Преди да се присъединя към пресконференцията, имах среща с кмета господин Николов и с главния архитект, който присъства Веса Илиева. С наше съгласие през септември предстои да бъдат направени промени в регулацията на проекта, в резултат на който да бъдат обособени в отделни опита крепостната стена. Това са две опита, които ще останат частна собственост. Т.е. ще останат собственост на Forest, но в тях няма да се извършва застрояване.
а те ще бъдат на тяхна територия са фактически двете части на стената. В тях ще се реализира нещо, за което ще кажа след малко. Така също територията, на която е разположен раннохристиянския храм, също ще бъде обособена в урегулиран поземен имот, който ще стане публична общинска собственост. Публична общинска собственост. По този начин чисто градоустройствено ще бъде решен статута на трите важни обекти, които са открити към момента. Това са църквата, крепостната стена и банята или термата, която е на самия брег. Това трябва да бъде решено и се надявам Общинския съвет да погледне положително, тъй като това са необходими промени в регулациите, произтекли от разкритията на археологията. Втората стъпка е аз вече имах разговор и възложих, т.е. моята фирма възложи на екип, който да започне да разработва проект за реставрация, консервация, експониране и социализация на тези обекти, който се очертава да бъде доста мащабен, за който ще бъде подарен на община Бургас и със съвместни усилия ще кандидатстваме за европейско финансиране още в началото на следващата година. Като за модел ще бъдат използвани няколко реализации в България на подобни проекти. Едната реализация е в Цар Имали град в Белчин, в района на София, Софийска област, а другата е недалеч от тук, в град Бяла. Идеята е с европейски пари, главно с европейски пари, директно от Брюксел, да бъде финансирана цялата тази дейност, в резултат на което идеята, която поне за сега назрява, е да има частична реставрация, консервация и експониране и социализация на църквата, частична реставрация на крепостната стена, включително реставрация на една от кулите, изграждане на посетителски център на южната страна, където вероятно ще има музей на Тирка. Това ще бъде музеят всъщност, на който ще бъде представен на фотки. И не съвсем в рамките на шегата, може би ще пишем в проекта и да има двама-трима статисти, облечени като римски легионери, да се разложат там. Мисля, че Бургас има нужда от такава атракция, още повече тя не е измислена. Стил Холивуд е нещо съвсем реално, исторически. И това трябва да покаже, че града е с древна история и това да стане една от големите забележителности на цялата Черноморие. Все пак туризма се развива и аз не мисля, че остава много време на алкохолния и секс туризъм и мисля, че постепенно акцентът ще бъде изнесен към някакъв по-смислен тип туризъм, включително и културния туризъм и така нататък. Това е, мисля, че ще се справим с това. Дали да бъде възстановена църквата или не, това е каноничен въпрос. Аз няма да възразя, ако реши синода и да бъде възстановена, не знам дали това е възможно. А каква е стойността, предварителните разчети на този проект? Колко пари ще са ви необходими? Да, консервация и експониране на обекти. Всъщност амбицията. Чакайте само да местиме. Само няколко думи искам да кажа, за да съвсем накратко. Амбицията е това, което се открива с помощта на археологията.
да се направи абсолютно всичко възможно, освен да се запази, но и да се реставрира и експонира. Всъщност, аз не случайно започна с това, че по права линия обекти на 3 км от хотел в България, от центъра на Бургас. Просто мястото му е изключително представително, изключително подходящо. Там да се направи една зона, в която да се представи реалната история на града. И това може да стане само по начина, по който господин Батков каза и което община Бургас много държи да се случи. Когато се открие такъв обект, поредния обект, той веднага да се проектира консервация и реставрация и да се изпълнява. По такъв начин само ще списам това, което сме изкопали, нещо просто няма смисъл. Въпроси, ако има някой, моля да ги зададе. Аз мога да се обръщам господин Баков, това е извън настоящата тема. Вчера излезе една публикация в сайт национален за това, че 3 ежедневника, с които Истанбул се дължат плюс милиони евро на КТБ и на Цветан Василев. Как бихте го коментирали просто? Аз споменах преди да вляза, но още веднъж